колкото повече връхчета разнасят покритието на повърхността, толкова по-малко то трябва да се доразлива, като бъде нанесено, примерно върху самата дървесина. Четката винаги, когато стартираме, е хубаво да се зареди 3 до 4 пъти и да се отседи, за да може да поеме нужното количество лак или масло, каквото и да било то. С продукта се работи много лесно. Трябва да се стараете в момента на нанасене да го нанесете максимално натънко, максимално равномерно, максимално добре, за да можете да имате перфектните резултати, които със сигурност повечето хора търсят, когато нанасят някакъв такъв тип